Реши ли къде ще учиш след 7 клас? Ако още не си, чуй нашето предложение. Професионалната гимназия по промишлени технологии Атанас Цонев Буров и Бадер България, една от най-големите компании за производство на кожен автомобилен интериор в света, откриха паралелка по дуална форма на обучение по професия машинен техник в град Русе. С какво е по-добро дуалното обучение? То е много по-различно от това просто да учиш в гимназията. Ще имаш възможността да се обучаваш в реална работна среда в една от най-големите компании в град Русе и да се докоснеш до машини и техника от най-висок клас и най-ново поколение. Докато си на практика в Бадер България, ще получаваш и възнаграждение. Времето в гимназията никога няма да е скучно. След 12 клас ти ще си подготвен професионално и ще можеш веднага да започнеш да работиш по своята професия. Колебаеш ли се все още? Дуалната паралелка на професионалната гимназия по промишлени технологии и Бадер България е точният избор за теб. Кандидатствай при нас!